Господин Петев, бързата реакция ли беше ключа към Лудогорец да спечели днес? Визирам, след като допуснахте първото попадение в матча, да успеете да го върнете буквално брени минути по-късно. Вижте, аз мисля, че ние изиграхме слабо първо по време днеска. Бяхме изключително мудни и бавни в нашите действия. Много бавно играхме. Не се получаваше това, което имахме като замисъл. За капак на всичко получихме един гол, който може би малко ни събуди. Хубавото е, че успяхме чрез статично положение да го върнем и мисля, че второто по време така тотално доминирахме и създадохме няколко ситуации. За жалост не можахме да вкараме повече от един гол, но трите точки са най-важни в този момент и поздравявам всички играчи, които взеха участие в днешния матч. Превръщат ли се статичните положения като един от ключовите елементи, които бутат Лудогорец напред и помагат на тима да печели ценни точки? Ми вижте, за наша радост за момента не се получава. Работим върху това нещо. Те са част от футбола. Може от един тъч да победиш, може от един корнер да победиш. Въпросът е да използваме всяка една ситуация, която имаме, да отбележим гол. Това казвам, щастлив съм от трите точки. Поздравявам момчета и продължаваме да се готвим за следващия матч. Буквално преди броени ни спечелихте на терена на ЦСКА, пряк конкурент в борбата за титлата. Внесе ли тази победа повече самочувствие и повече настроение в отбора? Може би малко повече емоции сме изхабили. И аз мисля, че до голяма степен на резултата от първото по време, играта от първото по време, може би този матч малко и повлия, но това не ни оправдава, ние нямаме право по този начин да играем. Благодаря ви, желая успех, всичко най-добро.